Здравейте, момчета! В днешното видео ще ви покажа как да си изтеглите модове за OMC2. Значи, първо трябва да ги изтеглим модовете от какъвто си искате сайт. След това трябва да направите ето така, да отворите две папки. Едната ви е Downloads, другата където ви се намира играта, в моя случай е в Steam директорията. Сега ще ви покажа как да реално да отидете там. Натискате Program Files X86, Steam, след това Steam Apps, след това Common и след това OMC2. И тук си слагате каквото си искате. Както виждате, има Vehicles, има Maps, има всичко. Ако това ви е много трудно или някъде другаде ви е Steam директорията, просто като влезете в Steam, натискате десен бутон, Manage, Browse Local Files. И в случая ви отварят където ви е. Сега, отваряте колата, в моя случай кола, имам Map. Натискате на Vehicles и просто я дърпате. Натискате ляв бутон, държите го и я дърпате. Готово. Вече сте я сложили. Така, това беше. Тук можете да слагате автобуси, коли, каквото искате. Всякакви превозни средства. Ето сега ще сложа дори и автобус. Vehicles, ето. Дърпам. Готово. Мапа по същия начин. Просто вместо да сте на Vehicles категорията, отидете на Maps. Гледате дали има други файлове и просто го дърпате. Чакате да мине процеса на дърпане на файлове, екстракването. Чакате. И вече сте напълно готови. Сложили сте модове, всичко ви е сложено, влезате в играта и разцъквате. Ако съм ви помогнал, subscribe, лайк на видеото и до следващото видео. Така, пичове, забравих да кажа, за да отворите две папки, вие трябва да натиснете scroll бутона на вашата мишка.